Здравейте, тук ние сме Racing Gaming и това е нашата поредица Minecraft мултиплеер оцеляване, епизод 8, 9, 10 или там който си. И не искаме Това е нашата подобрена ферма за зомбита. да елат кажи. Да надо Мое изобретение е всичко, той нищо не е правил, направо. Там копаеше. Да, е тъй. Опа, къде мога да държа? Значи там се видя пак. Тук да ви покажа. Значи да не ви казвам какво се случи с скелета на спалнера, защото значи да ви кажа сега. Значи мислехме да почваме, чай взема един точ. Мислехме да почваме, нали, почнахме да апгрейдваме първо скелета на спалнера. И някакъв крипър дойде и гръмна и тъй. И вече запушихме всичко, което бяхме почнали, и още един крипър мисля, че гръмна тук, гръмна. И така сега не знам какво ще правим. Тук има такос. Айде. Искаш ли? Чакай, на кой да писам? Тук ще има диаманти. Тук е на... Аз не съм копал, тук е. Трябва тук някъде да има диаманти. Той имаше във втори епизод, точно мисля, че е там, да. Намерихме и после намерихме експрес спаунера. Е спаунера, не Майко! Ако копая под мене. Аре бе. Къде са? Така, може да чувате някакво шумене. И... Да, не може. Би трябвало вече да е спряло. Така. Охо, респаун има тук. Добре. Така. Добре, аз тук не виждам такова. Бе, колко е дълбоко тук. О, да, има диаманти тук е. Да, бе. Както за където някакви. Но извиняваме се. Но и ние си им проблеми. Да. Дори може майко, да не бъдем като днес, но заради вас се реши да започваме някаква поредица в сервер. Да ви кажа, може да направим сервер, който може, който иска, влиза, нали, сервер, но ще влиза постоянно. Така, хора, имаш малка пауза, защото тук кара нещо на микрофона му. Не знам сега как е. Да, тъй какво ще да казваш? Че може да направим сервер и в този сервер може... в този сервер може всеки, който иска да влиза, нали, да си се развива. И трябва обаче да направим, да гледаме постоянно и нещо до сервера. Сервера може да е... няма да е премиум. Сервера ще е обикновен. Нали, не е премиум. Но първо трябва да направим giveaway
ние мислим да правим сървър, който няма смисъл да направим пак един сървър на 1.8, нали вече, който мисля да е или премиум, или да не е премиум, не знам. Защото ако е премиум няма да лагва толкова, отколкото тъй като не е премиум. Той сега в момента не е премиум и понякога лагва. И имаш ли айрон? Айрон имам, да. Ми, Но имам само 2. аз имам 2. Трябва ми къде? Омага... какво? Добре. Твое спече ли си го? Добре, ще ми дадеш ли на айрон? Айрон няма ли? Ми няма, аз в момента печа и имам 2. Аз. Да, хора и клипа ще се давам по, защото няма да продължим и трябва да по-бързо. Но даже може и да не можем да снимаме днес, но заради вас, знам, че много искате да приключим, заради вас, днес решите иначе някой, когато имаме време, малко да снимаме така. Къде? Добре, отидахме в... О, крипър. Не слямч. Къде отидахме? Аз съм в една смена, дето и много копано, дето копахме доста. Добре, Мога аз почвам моите тунелчета, ти почвайте. добре. Сега да си почна тунела, дема кефи. Място. Дай. Какво виждам? Какво няма, да? Охо, 2 пусна. Кеф май тук. Опа, май видях нещо. Не. Така. Трябва още 5 левела. Аз съм 6. Но аз ще инчантвам го Нали, скоро можем да бъдем антите. Какво? Скоро викам може да бъдем диаманти. Да. Имаме 49 диаманта. Не знам да ви кажа, малко ме е жал за диамантите да си ги забърза бъдълните. Ами да мога да изкарам винаги с айранки или мога и дори и безбройни мога. Аз ми дори имам само една къща. Мога да изкарам дори безбройни. Сега, те ще от мен много се кажат, не реши това, за брони. Не знам, някой ще много като мера диамантанчен топче. Какво да ви кажа? Някои хора много това диамантите, много са заинтересовани, или как да го нарека. Да мога да се чувам все пак качвам, защото все има някакъв проблем. Не знам как се получава този проблем, ама... Той човек, знаеш какво стана? Намирам айрон, нали, копая още на блокче и след него още айрон. И сега че ще видя нищо, с айрона няма нищо. Да, може да чуете някакви писател деца, кома навънка, защото съм на първо. Нещо много тихо се чуеш. Се чуеш пак много силно. Чакай. Не знам нещо, чакай малко. Я кажи нещо. Ало. Да е по-добре.
Може да снимаме на Jump Map, не знам само дали ще иска да си го изтегли той. Ами може, но не знам, ще помислим. Двамата да снимаме на Jump Map. Ама дай първо да си направим такива сметищи, Какво? да дадем на някой първо премиум аккаунт и след това. То ще след... Значи... Много такова... Хора, абонирайте се, защото накрая никога не се спечели защото имате още 2 месеца. Какво? Ами, че се абонират преди 1 месец и 2. На кой да се абонират? Хора, имам слайм. Аз имам 3. Чувам слайм. Къде? Кирката ми свършва. Аз на къде бях тръгнала така? Не знам, какво някъде. Чакай на играта звука. Добре. Лак. Добре, къде това е? Какво? Добре, вече няма лак. Човек, бачи слайма. Подвидявам. Добре, няма нищо нагоре. Трябва да направя някакъв текст. Че по-сигурно ще е около 20 минути. Защото даже може да е по-малко, защото само копаем и някой да правим. Охо. Да, и ако искаш, казахме да предлагате идеи за, примерно, вятърна мелница. Само да не са някакви много супер големи, примерно като кораб. Що? Може кораб, бе? Но има пред което трябва да намерим вода, или трябва да се направим някакво голямо Ще го направим разбит в той. Да, или може разбит да го направим някакъв, ама да, това ще иска голяма игра, като човек. Аз на мен ми е по-лесно кораб да правя отколкото. Мене вятърната мелница ми е по-лесно, тя не е да е някаква. Телепортна от тебе. Ето къде си? Ох, бъгвам се. Така, там има лава доста. Чакай да ходим. Тук ми бяха завърдили чънковите и там. Първо ми трябва такова. Тук печем ли айран? Добре. Мисля, ще слушай аз. Само още едно да си направите. Като ще зе? Ахо, колко редстон имам. Защо ми взе айрана? Вие го какъв нахален. Чакам, че... Трябва ми дърво, дай дърво. Отдалека с камък. Аха, с кирка ли ще ма? Да не почвам с брадвата.
човек, дай ме още фаера. Който да може да ларам, тут не стига, че служах да се печи. Фаст тръгвам нататък. Ей, към моите тунелчета. Кажи, ти са бъгнаха, че получи. То тук не е. Там. Но попай на там пък. Аз ще извикам по нещо. Аз ще покая Ето, Еран. като Да няма лава. бе, тук слам, къде са това, бе? Ти само да го видиш, просто. В следващия епизод не знам честно какво да правя, човек. Ами не знам, какво да направя. Не знам в този епизод, където казах само да стане рецепт. Хората няма да ми е интересно да стане. Разбрах, мога да си бъгна чанковете. Мисля. Не само като гледам нагоре. Виждам кокошки. Виждам овце, чакай. Не, да, виждам черна овца, мисля, че. И сива, и бяла. И как ги виждаш, бе? Натискам там някакви кончета. Да не ти хак, ей. Да, бе, скак съм аз. Ето сега ще ви покажа, че не съм скак. Ето ми ги контролите. Тук само съм с Optifine. Така. Даже тук няма нищо. Скоро ще да си купувам нов лаптоп и няма само да качва клипове. Да, и Драконов. Да, но Драгонов, както знаете, истински име е Ангел, той няма да си има много с нас. Той не взимат фотоси или не знам. Защото преди една причина в това оцеляване ще сме само ние двамата и в крайен случай може да вземем. Мисля да банваме КГХ, защото като му са хични на линия и като му са бада, като го питам искаш ли да играем в сервера, той нищо. Интересно, не знам ако аз съм един немоните, но дето... В момента даже ще го банним КГХ линия. Има, ако гледаш този клип имаш колко време са? Днеска сме 5, имаш още 5 дена до 10. В момента сме 5 август до 10. Да ми се обадиш или да му се обадиш на него, да сме сигурни дали да не да бамваме или да да бамваме. Да, имам един човек, който може да... той да влиза в сервера. Той... какво да ти кажа? Постоянно е на линия. Че аз съм на линия, като има с кой да играе. Не знам, ще видим. Аз мисля да скупам премиум акаунт, защото това не ми е премиум акаунт. Да, да че купа лаптоп, ще си изтегля всичко. Просто този лаптоп... Си изтегля всичко. По-хубаво да си купиш компютър. Ами да знам, аз не цяла, защото компютърът е малко да внасям навсякъде. Да, може лаптоп е по-слаб. Все пак компютърът е по-нещо да ще добър. Обаче само тук да го разнасям. Навсякъде, примерно. Да, вече почнаха да се чуят някакви мотори и коли, тут държа да спря.
са някакви плаймови. Но ги знам къде няма където пък. са. Аз трябва да ме бухнат. И не знам къде са. Хо. Доста. Ти кой левел? И 26, той 2 го забирам аз. Аз съм 8. О, 27. Пак бях. Още 3 левела. Да им шанс на нещо. Така. Който иска да снимам, да качим някакъв влог, да пише коментар. Ако иска. О, пещера! Супер! Не! Фак! Но те е директен начин. Не, фак! Хелп ми! Мартиня, бързо! Къде си? Ми тръгвай по моето, ние отдет го почнах. Аз ще бъде край. Не. Чакай, спри. Майкото сега гърми. Майко, гърми. Моля те, гръмни, моля те, гръмни. Гръмни, моля те, гръмни. Аз го убих. Аз ги изтрепах. Така. Видя ли ми тунела? Как ми взе експито, Нахалник. Как ми взима експито? Дръпай се. Изчупим са кирката, гледай го. Слагай бързо, дай ми кирка, такова. Аре, дай ми такова сайрано, Как ми взима експито? Нищо не си взял по... Каза да ти скупи, Да, дай си кирката. Що? Драме. Добре, Той още няма, гледай го. добре, аз ще бъде край на епизода. Чакай, не ми купай рестона, Тук проверим лавата само да видим. Буклук! Да проверим лавата за диаманти. Добре, чакай. Супер! Още малко. Как ми купай нещата, гледай. Искам да пусна... За диаманти пред вас после да ни кажете, че сме чит, нали? Пак може и после да намерим диаманти. Не начитвам диаманти. Редстоун. 28 левел. Добре, аз не намерям нищо. Но явно за комада ли? Ало. Аре, трябва да стане епизода. Чакай. Аре, ще нам време. Добре, ти излизай, ще го свършва. Ще го свърши сега на такова. Добре, да Ай, чао. чакай. Трябва да диаманти. Добре, никакви диаманти няма. Добре, чупим се кирката и това е край на епизода. Много ви харесва този клип. Абонирайте се, коментирайте, предлагайте какво да строим. Скоро може да си направим Facebook страница. И до следващия клип. Чао! Тън, чао.